Така, здравейте, приятели! Успешно успях да си сложа каската и сега е момента да ви представя този газ. С него ще тренираме как се кантари 2T мотор, по-скоро как се започва, как се вдига мотора, върху кое трябва да наблегнете, кои са контролите, които трябва да използвате и да внимавате, разбира се. Затова да се научите в безопасни условия и да сте максимално здрав и цял на края на деня. Така, мотора е ГАЗ 300 кубика, 22 година, стартер, инжекцион. Мисля, че вече всички сме запознати с този тип мотоциклети. Така. За самото каране на задна гума, първото, което трябва да запомните и е най-важно, че трябва да го вдигате мотора с съединител и газ и използване на тялото. Показвам сега как става, после ще напреднем малко. Така. Това е нещо, което трябва да правите. Да ползвате тялото, да се избутате напред, да дадете газ и като дръпнете мотора, все едно е колело, пускате съединителя и газта и мотора ще се вдигне. Като в случая аз го правя на първа предавка и за да се вдигне мотора по-лесно, просто използвам повече дърпане. Така трябва да се научите да подскачате буквално с моторчето. Так да подскачате, да го правите както мене, напълно съзнателно, напълно адекватно, без странични движения, такива, които примерно да губите баланс или да давате прекалено много газ и да правите с две думи хаотични движения. Всичко тук се прави по някакъв начин, има причина за което. Ако следвате точния начин, който аз ви показвам, ще останете в безопасност. Така че отделете достатъчно време, за да се научите това, което ви го показвам в момента, да го практикувате. Не да отидете примерно за 1-2 дни, да направите някой път така по случка или нещо от сорта 10 метра в повече и да се повярвате, защото тогава стават инцидентите. Отделете време, пак повтарям, бавно, внимателно да се научите всеки път да вдигате мотора. Абсолютно всеки път. Така, сега ще напреднем леко, т.е. ще го вдигнем мотора. Мотора в момента ще го вдигнем малко по-нависоко, така че да хванем реално кантара и тогава ще започнем с газта леко да го лъжеме. Аз в случая няма да прекалявам, а ще го направя примерно с 1, 2 до 3 подавания на газта. Т.е. да направи, да кажем, 3 или 4, 5 метра мотора. Така. И пак. Това тук, което правя, е да го карам мотора буквално на самия кантар, но без спирачка. Крака ми е тук, крака ми е на задната спирачка. Това е нещо, което ще ме върне реално отново на земята на две гуми. Извинете. Но в момента го карам буквално точно преди да трябва да натисна въобще спирачката. Като пак избирам първа предавка. И пак. Важно е да се запомни и това, което го виждате, е много важно и да го запомните. Аз го правя всеки път. Казвам ви какво ще направя и го правя. Не е като да ви кажа нещо, да пробвам и евентуално, примерно, така горе-долу. Казвам точно и ясно какво се прави. И в двата примера, които ви показах, бях на първа предавка, използвах съединител, газта и повдигане на мотора назад. Като при първия път леко повдигане, за да може да свикнете с усещането, да запомните кое е, за да може следващия ден и следващия ден с повече практика това нещо да стане напълно систематично и монотонно.
Така. В третото упражнение, което ще ви покажа, е когато мотора ще започна да го прекантарвам. Буквално. Не да го карам на кантар, а да го прекантарвам. Тогава мога да си избирам с каква скорост да го карам, дали да намалям на задна гума и да свалям предавки, каквото ми е нужно. Тоест да си разширя въображението на каране с две думи. Сега ще ви покажа. Дигам го, минавам след кантара и натискам спирачката и мотора се връща. И пак. Тук обаче я натиснах малко по-рязко, но няма значение от това, защото аз продължавам да владея обстановката. И пак. Хоп. Дигам го и с задната спирачка буквално мотора го връщам веднага там с две гуми на земята. Сега от втора скорост. И завършвам със следното. Отделете време, стъпка по стъпка да се научите да карате безопасно и правилно. Когато се научите да карате правилно, то е равно на да карате бързо. Когато се научите да карате правилно, е абсолютно толкова равно на това да сте в безопасност. Чао! Как беше? Супер! Сега това ще го качим в YouTube, ще го пренасочим от Instagram, ще сложим малки участъци, да ги пренасочим да отидат да го гледат и те всички ще искат да го гледат, защото е обучително. Колко минути? 7-8.